И тази година Лима Грейн се представи по най-впечатляващ начин в Добруджа с мащабната демо-платформа край село Паскалево. Това е всеобщото мнение от празника на модерното земеделие, за който домакинът Живко Василев и нашите агрономи се трудиха от ранна пролет. Почвени обработки, прецизна сеитба, торене. В ранните фази от развитие на културите, количеството на валежи е в недостиг за нормалното развитие на посева. Но по време на интензивната вегетация, валежите успяват да посрещнат изискванията на двете култури. В този смисъл, растенията са обезпечени с нормално количество воден ресурс в критични фази на развитие по време на залагане на потенциала им. Съществен воден дефицит се наблюдаваше по време на фаза наливане на зърното. 26 юли. Земеделците от региона бяха впечатлени от това, което видяха на полето край село Паскалево. Събитие в партньорство с фирмите Ник и Лактофол. Успехът на открития ден е безспорен. Толкова много фермери от Североизточна България в активния сезон не се събират случайно. Опитните парцели показват нагледно високодобивната генетика и новите решения в отглеждането на пролетните култури. Хидранео. Технология за оценяване и управление на риска при засушаване на всяко поле. Комбиниран с нови, сухоустойчиви хибриди царевица. Ето една от новостите, които си заслужаваше да бъде видяна. И още новини от открития ден. Стар кавър. Биологично третиране на семената, което подпомага развитието на растението и неговата коренова система. Тези прекрасни хибриди слънчоглед са отгледани по три технологии. Експрес толерантни, Clearfield и Clearfield Plus, линолови и високоолинови. А ето и високодобивните хибриди царевица. В съчетание с предимствата на Hydraneo, новият подход към предизвикателствата на климата. Тези стройни редове от царевица и слънчоглед от пътя ще те отбият, за да ги погледнеш. Нека да видим какво в крайна сметка показаха на жътва опитните парцели в Паскалево. Какво отчете кантарът? Черно на бяло. Успехът на демо опита в Паскалево е нашият общ успех, защото достиженията на Лима Грейн са в интерес на всички фермери. Можем и ще ги споделим с вас през 2020 година. Силата на кооператива е нашата обща сила. Мисията ни е да я споделим с вас, защото заедно можем повече.